Отдавна, в незапомнени от нас времена, по днешната испанска земя на Иберийският полуостров живеели много и различни народи. Те не били врагове, но не били единни, живеели с безразличие едни към други. Векове наред кралствата Кастия, Гранада, Арагон и Навара не сключвали мир помежду си и враждата все повече се задълбочавала. Изглеждало така, сякаш това бил най-големият проблем на континента, но не щеш ли през 8 век се случило нещо, което коренно променило ситуацията. От Северна Африка започнало арабското нашествие. Арабите са владели целия полуостров. В продължение на 7 века опитите за освобождение от кръвожадните правители били неуспешни. Но едно събитие променило хода на историята. Исабел от Кастилия и Фернандо от Арагон решили да обединят кралствата си чрез бракосъчетание. Тази кралица за своя законна съпруга. Да! Ти, Исабел, приемаш ли този крал за свой законен съпруг? Да! На пръстените! Със силата, дадена ми от Господ, ще обявявам за съпруг и съпруга! Това дало началото на реконкистата. Една по една областите се присъединявали една към друга. Към кралството, което от ден на ден ставало все по-могъщо, а накрая, през паметната 1492 година, била освободена и последната област. И това поставило началото на свободна Испания. Интересен. Както вече казахме, на кралете им са родили две дъщери – Каталина и Хуана. Каталина още от малка е омъжена за Енрике. Енрике? Къде е Енрике? Онзи крал с 8-те си жени, убити, обесени, минали през гилотината. Да, той убил всичките си кралици, но една единствена от тях оставил жива. От Каталина Хенри имал 6 дъщери. Нима цели 6 кралици? Ами не съвсем, защото 5 от тях умряли. И 6-та станала кралица на Испания? Не, станала кралица на Англия и той е известна. Любимката на народа? Не точно, чувала ли си за Мери? Мери? Кървавата Мери? Да, която е убила стотици хиляди души за една нощ. Но сега разказваме историята на Испания, да се върнем в двореца. Кралица Каталина била щастлива в брака си с Хенри, но не и той. Кой знае какво е сторил този жесток човек? Ами, затворил в кула.
бъдещен брак искал да бъде достатъчно далеч от него, за да не му напомня, че и до сега не му се е родил наследник. Леле, каква трагедия, горката Каталина. Ти да видиш историята на Хуана е изпълнена с много любов и интриги. Да не би накрая отново да завърша с убийство. Не точно. Пак се е заключили в кула. Да, но този път, защото кралицата леко изперкала. Нали беше история за любов? Да, но в тази любов има много изневери. Сега ще видиш. Хуана Кастилска била изпратена от родителите й да се омъжи за немския герцог Филипе Хабсбургски, въпреки че тя не е искала. Какво следва след такова нежелание? Можеш да предположиш. Любов от пръв поглед? Точно така. Още щом зърнал за първи път кралицата си, Фелипе се е влюбил в нея и веднага заявил, че иска бракът да се сключи по възможно най-бързия начин. На любовта им. Или поне така си мислила Хуана. Много време ли от него да разбере, че той изневерява? 4 деца по-късно, когато през 1504 година майка Исабел Кастилска умряла. Тя търсила съпруга си, за да му съобщи трагичната вест. Но уви, заварила го с друга. Филипе! И какво станало? Ами, леко полудяла. И тогава се е затворили в кула, нали? Не, Хуана искала да разбере с коя изневерява. Как щяла да успее? Видяла е жартиера на момичето и по него почнала да я търси. Ето с такъв мъж как да не поудееш, за всичко са виновните. Не с лошото да е, който както се уреди. Сега ще се върнем няколко години назад и ще видиш един наистина доблестен и смел човек, достоен да се нарече мъж. Добре си ни дошъл, Колумбе! Какво те води насам, Христофор? Имам една нова, интригуваща за вас идея, Ваше Височество! Виждам карта в твоите ръце. Да. Какво си намислил? Една земя пълна с богатства, един народ готов и служи, скъпоценни камъни и злато. И нека не забравяме красиви жени и силни мъже. Скъпоценни камъни и злато ли? За Индия ли говориш? Да, точно така, Ваше Височество. Пътен вятър, Колумбе, и нека Бог е с теб. Дано намериш най-прекия път до индийските земи и се завърнеш с обещанието. Бог да благослови армията! Забрави си картата!
whole thing. We kill them a block again, got the things all up again. They take 10 shots in again, they find a old pants on them again. I don't dash them, I like them again, they cover that iPad again. I'm ready for the war, if it comes on top, but I feel frightened again. We kill them a block again, got the things all up again. They take 10 shots in again, they find a old pants on them again. I don't dash them, I like them again, they cover that iPad again. I'm ready for the war, if it comes on top, but I feel frightened again. Дошъл съм да филите и жените. Нали знаеш как ще бъде за твой? Несравними богатства, красавици и нови смели войни, но и цял един нов континент. На испанците им станало ясно, че от момента на обединението си те са станали много могъщи и нищо вече не може да им попречи да достигнат целите си. Това продължило през дългата им вековна история. До днес. Какво се е случило? Не си ли чувала? Обласката луни иска да се отделя от Испания. Но защо? Нима това не е най-богатата в цялостното. Именно за това хората днес Звучи съвсем логично. И за това и всички са съгласни. Ето, че има и хора, които са най-здрави на футболни фени, най-здрави това, че няма вече да се оставят испански симптоми. Като знам колко интригуваш на испанския футбол, знам, че ти си запалена пенка. Ти коя си не вземаш? Да се споделяме политическите възболи в училище, че си имаме Няма индепенденция! Абе, какви са тия протести тук, бе? Ти ученици веднага, униформа! Хайде! Какви са тия работи тук? Днеска какво е? Празник! Така, испански празници празнуват и цялото училище. Какви са тия истории? Веднага да празнуваме и да се веселим. Айде! Хайде всички за пекло.